Радио Китай за чужбина. Радио Китай за чужбина. Акцентите от днес. Китай не предвижда силни стимули за пазара. Европейския съюз започна поправките в политиката за съседните държави. Че пазарът не бива да се надява на сериозни стимули. Сю Шаоша, който е министър в Националната комисия за развитие и реформи, каза, че властите не планират мащабни стимули за икономиката през тази година, но държавните инвестиции ще продължат да играят ключова роля в придвижването на икономиката напред. За Китай ще е по-добре, ако стимулираме икономическото развитие. В годишния си доклад за работата на правителството премиерът Ли Кециан каза, че има планове за инвестиране на около 800 милиарда юана в строителството на железопътни линии и още 800 за големи проекти за опазване на водите. В същото време, според Сю, за да стане китайският пазар по-достъпен за местните и чужди инвеститори, се подготвят редица промени в нормативните уредби. Активирането